Пред темида за фалита на Корпоративна търговска банка са изправени 18 души. Всички се явиха с изключение на основния обвиняем Цветан Василев. Защитниците му поискаха да не се дава ход на делото в негово отсъствие. Според тях са били допуснати нарушения при призоваването на Василев от страна на сръбските власти. Като повод за шиканиране на процеса, адвокатите посочиха и процедурата по екстрадицията му, която се точи от над 3 години в Сърбия. По нея Цветан Василев е с наложена мярка подписка. Това според адвокатите му го възпрепятствало да напуска западната ни съседка. Защитата опита да използва този факт с цел да отложи процеса за неопределено време, до окончателното произнасяне на съда в Белград. Защо клиентът ви използва производството по екстрадиция в Сърбия, за да шиканира делото тук в България? Въобще не е вярно това, което говорих. Ми шиканира го процеса прокуратурата, защото тя със своите постулати, които изпрати в Сърбия, обърка съда в Сърбия. Тази процедура в Сърбия вече се точи колко години? Може да безкрай така? Повече от 3. До кога? Не мога да ви кажа. Въпрос на процедури. От спецпрокуратурата контрираха, че Цветан Василев е редовно призован за днешното заседание и не е посочил уважителни причини за отсъствието си. Съответно, няма пречка процесът срещу него да се води задочно. След едночасово съвещание, съдът в крайна сметка даде ход на разпоредителното заседание. Според магистратите, Цветан Василев е бил призован по всички правила. И ако иска, може да присъства лично на делото, след като заяви пред сръбските власти, че желая да бъде екстрадиран. За сега процесът срещу него ще се води задочно.